продължаваме със следващата песен. Да ви кажа, че тази гралска китка беше от репертуара на един неповторим, обичан до безкрая певец от нашия край, от Радомирския край. Дори Станчо Стоилов, това име трябва да се помни за вечни времена, един невероятен изпълнител. Следващата песен е също част от неговия репертуар. Една нашенска песен, сътворена дори по действителен случай. Тръгнали старци с колата зайци!